Отвън пак? RS4. Не. RS6. Не. Ето да видите и отвътре. Вижте, даже им подсказвам. Подсказвате ли се? Аз ще ви показвам снимки на аудита и вие трябва да ми кажете кой модел е. Така, предположения. Птичка. Не. Q7. Не. Добре се ориентирахте с Q-то, ама не точно. SQ. Не. Ама SQ какво? 7. Не. Не. One eternity later. Значи 5. Не. 3. Точно така. Добре. 1-0. Така. TTRS. Точно така. 1-1. Отвън пак? RS4. Не. 80-ка. Не. RS6. Не. Ето да видите и отвътре. 100. Не. RS ли? Ерес. Вижте, даже им подсказвам. Ерес, да. Не знам. Това е много стар. Подсказвате ли се? Да. Ами като е старо, какво и изниква така в съзнанието? Ерес кое е? Двойка. Еми двойка е. Ерес 2 на 1 и ако сега познаете, вие печелите. Да видим. Тук как ще се справите. Това е 100. Точно така. Ауди 100. Ето, заповядайте. Сега изберете си 2 напитки от еликсир. Много ви благодарим за участието. Чао, чао. А според вас, кое е по-важно? Интериора или екстериора в една кола? Пишете долу в коментарите.